И какво става, пичове? Днес ще ги направим клип, как играем PvP. Хай на YouTube. Да, тук през сервера смисъл. It's countdown, т.е. гледай какво са. Изендих, той му взе паса, иначе момчето не е виновно. Томбовът само знаете, че ме става друга и съм я подобрил малко. Сега няма да покажам. Тъй сега пием и скачваме. Това само да го бутнем сега. Добре, почва с пипито. Така само никакви кликове не съм. Съм някакъв слабага игра с кликове. Има кликове, това си го признавам, обаче не игра с тях. А това ако е клик, просто аз... Ще съм трамвай, не знам какво кажа. Това си го правя, просто ще тръгли от мишката. Мисля, ако сте го чули, де. Той пак иде лега. Прави този, бе. Той му махне вратко. Коса ли коса? Майко, седам като нема също чуби сега. А, той е с резерви. Значи това хем ще го убием с резерва. Той сета ли сме, не мога да разбера само. Ма пак изяде лига. И пак трябва потваме. Седаме на колко е неговия също вече. Един път. Даже и лекче не съм изял, няма да изям. Много ясно, че падна в пашна. Ма той е зле, си ядеш ли лега. Майко, той си е сменил сета, бе. Оф, само то сме липсваше. Да, той го взе, много е ясно. Ще издем лега пако. Ама съм махам хора някакво просто да игра с този. Сега ще ви покажем с топ аксес. Направо да лимейте. Гледайте какво взех. Един сет. Това ми хареса. Ще се върна за втората писана да покажем с топ аксес. Просто някакво говоря, защото Деодлес 1145, той на 15 км на сесета. Те ще върнем с другото PvP. Добре, хора, върнахме се, защото все пак ще скачаме. Ма някаква уелби джигулата. Те ма стил с... ще рискувам за клипаре. Да, очевидно. Там е Деодлеза. Поне ще хитна панда какво път. Аре бе, Деодлез. Само на легове го обръщаш тук, брато. Много ми е смешен чак. Гледайте. Само гледайте. Аш ми накът по небо, че ще обираете ми тъй, ако ми пука, бе. Аризах с легари, бе. Играч. Хайде, сега ще духаш. 3 в 1. Фусо, баци. Дайте, кнопвайте. Не! Само тук не трябваше да падам и аз. Не ме пускат да вляза. Аре, бягай, бе. Аре, бе.
Добре хора, не атаки с Black Devil. Така, фикс. Меча с кнопбак. Да кажа, че някакъв бот и игра с кнопбак тук. Игра само заради тежа, където играят 1000 в едно. Аре бе, маняк. PV1, сега взем Лекс, така. И да, става само за тия инстанти. Тъй, ако сте чули, ще кликаме само да кажам пак отново и отново. Ще това не го правя с някакви кликове. Просто му джитъркликам. Но след това ще му бутам някъде взема. Но ясно. Това бак. Харе на фенове, харе бе. Харе бе, нищо че ми лагва. Само да бутна код сторма в дупката. А така. Що бягаш, бе? Какво стана тук? Май нещо умираш, бе, коде е? Изи, найт, изи. Що изяде лега, бе? Баци, пак ще ми правят 2 в 1. Колко сте жалки, на клип вас снимах. Аре, аз съм с много баквари, бе. 5 в 1 ми притяри, бе. Само да има за клипари. Той си мисля, че станти от киш му мини номера от мене. Смешни. Аз да не бия лег да меч, момче. Това е къшкаш, че сета ми умира. Бягайте ми за живота, бе. Чай, че само не искам да се щупи каската, че не ми се ходи пак да ходя, Тъй не реди има един бък, както и аз с малки букви. Не мога да си ги фиксвам, обаче големи мога и тъй. Турче на зилчо. Хора, скучим още един път и като това стане ще се върнем. Хора, върнахме се, пак ще сме се. Аз играя за фан, не че нещо. Скочих и взех някакъв меч. В то пак няма никой, като има някой ще върне, защото да. Хора, знаете, това е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Аз бях PanBG и до скоро.